Благодаря на DJ Hemps за тага. Студио Машина, Praying Mantis, Stick Insect. Бате, започваме с рапа да покажеме точно местата, на които лоши око отново движат тълпата. Започна 99-та в Набаба мазето, а рапа ни беше точно този, дето не дава до пето. От тогава измина много време, двамата пак сме болно племе. Стилът им е непобедим и никой от вас не мога вземе. Лож винаги контра прави ремонт на рапери, дето са много големи, но нямат батерии, всеки трепери. Криминално проявени, на всеки метър оптимално заразени, с това да са винаги център на вниманието. Мани, ето ме и мен. Парчетата пъзъл отново събират се и празнуват рожден ден. Разбирам от няколко работи, музика, порно и смях. Нервирам те само, че два пъти те слушах и заспах. Бе копеле, мани ме мене, бе мене ме боли за тебе. Рапа ми ебете, тебе те ебе съседе. Следващата в този смешен луна парк ще е Йоко, ма не защото, а ето как. Но не беше ти, да.